Здравейте! Аз съм Виктор и днес ще ви представя цялостният инструмент за вашето касово място, а именно професионалният All-in-One компютър и POS-терминал на ELTouch Solutions ELO15E2. Едно касово или информационно място, което изглежда така добре, както работи. ELO15E2 е цялостна система компютър тип всичко в едно, проектирана за POS приложения. Всеки собственик на магазини, ресторанти, пицарии, хотели, супер или хипермаркети, банкови офиси, телекоми, дискотеки, барове, също така фронт офиси, рецепции, информационни точки и много други, може да бъде спокоен за избора си, залагайки на терминала, произведен от доказан производител с гарантирано най-високо качество и най-дълга стандартна гаранция в POS бранша – 3 години. Дизайнът е елегантен, компактен и стилен. POS-терминалът тежи едва 4,7 кг и е подходящ за места с ограничено задкасово пространство. Самия корпус е от висококачествена черна индустриална пластмаса, която е изключително издръжлива. Корпусът е добре защитен. Целият монитор е запечатан срещу случайни разливания на течности, прах и мърсотия. Стойката е широка и стабилна, а чрез градените отвори за винтове, терминалът лесно може да се закрепи неподвижно към конкретното работно място. Дисплея на компютъра е тъчскрин екран с размер 15,6 инча и широкоекранен 16:9 формат. Оптималната разделителна способност е 1366:768. Самият дисплей е с изключително тънък профил, благодарение на енергоспестяващата LED подсветка. Широк е 2,18 мм, без физическа рамка, т.е. чисто стъкло до ръба на екрана, позволяващо изключително лесно почистване. ELO15E2 се предлага с две тъчскрин технологии. Първата се нарича IntelliTouch. Тя се основава на повърхности акустични вълни или Surface Acoustic Waves. Изградена е от чисто стъкло и реагира на докосване само от човешки пръст, тънка ръкавица или мека гума. Предимството при тази технология е ясно видимите ярки и живи цветове под стъкленото покритие. Втората налична тъчскрин технология се нарича AccuTouch. Това е 5G резистивна тъчскрин технология. Покритието е чувствително на натиск, затова тя реагира буквално на всичко, което я докосне. В това число човешки пръст, химикалка, кредитна карта, и всякакви твърди и меки предмети. Да разгледаме портовете. Моделът разполага с два серийни порта RS-232, 4 USB 2.0 порта, един RJ45 порт за свързване към мрежа, един VGA изход за втори монитор, 3,5 мм аудио вход и изход, вход за микрофон и порт за 19 волтов външен адаптер. Корпусът на 15E2, намиращ се под дисплея, съдържа компютърната система на All-in-One терминала. ELO15E2 разполага с достатъчно бързодействие благодарение на своя 2,41 ГHz Intel Celeron J1800 процесор, 2 ГБ DDR3 RAM с възможност за разширяване до 4 ГБ и 320 ГБ твърд диск. Напълно достатъчен за приложенията и софтуера, необходими за всяко касово или търговско работно място, както и за барове, рецепции и други. Много важно предимство при този тъч компютър е бързото и лесно достъпване до основните части, които могат да дефектират в един компютър, хард диск и RAM памет. Като опции на допълнителна цена, 15E2 предлага голям набор от периферия. Може да закупите четец за магнитни карти, който се инсталира отляво, отдясно и отгоре на корпуса на допълнителен USB порт. Моделът разполага с клиентски дисплей, показващ стойността на всеки маркиран артикул, а при нужда от втори дисплей, най-често използван с цел реклама, препоръчват като опция текущия 7-инчов монитор ETA 0700L и необходимата за закрепенето му стойка. ELO15E2 предлага и стойка за закрепене към стена по веса стандарт на 75 мм.
На българският пазар моделът се предлага от официалния дистрибутор и сервизен център на L-Third Solutions, фирма TechVision ЕООД. Детайлна техническа информация и цени ще намерите на електронният ни сайт www.tech-bg.com, където може да намерите още много интересни продукти. Това беше от мен, Виктор. До нови срещи!